с радост приех послушанието си към Негово високо просвещенство, Неврокопския митрополит Серафим, когато дългът призова да бъде в този момент далеч от нас, който ми възложи да се обърна към всички вас с добре дошли с едно приветствено слово. Наистина това, което виждаме, е изключително и чест правим организаторите на участниците, които са уловили чрез фотообектива тези послания, които стигат до нас, а именно духовността на България. Духовността, която заема голяма част от нашия живот и от нашата култура като българи. Трябва да кажа, че резултатите, които ние днес виждаме, изключително надхвърлят нашите очаквания. Това са и думите на високо преосвещения митрополит Серафим, който наистина е имал по-скромни очаквания, но това, което е видял, което е запечатано, наистина надхвърля тези очаквания. И тук е място да поздравим всички тези, които са положили тези усилия, хванали са тези моменти, тези обекти, идват с едно така благоприятно послание към всички нас да ни напомнят, че духовността е нещо важно, че украсяването на душата с добродетели, към които ни потикват именно тези фотографии, е изключително важно за всички нас. Поздравявам всички присъстващи, организаторите и от името на Неврокопския митрополит пожелавам от тук насетне успех във всички начинания и ползотворна работа. Благодаря за присъствието. Отец, ви помоля да останете на място тук, защото след малко ще имате едно приятно задължение. Плакетите на фотографите, класирани на първо и трето място, бяха връчени на 12 май в сградата на Неврокопска света митрополия в Гоце Делчев. А сега предстои да връчим плакет на Огнян Андонов от град Сандански. Неговата фотография, която можете да видите в дясно от мен, заедно с тези на първо и трето място, а неговата фотография Храм Свети Георги Сандански бе класирана на призовото второ място. Моля Огнян Антонов да заповяда да получи своята награда. Може би Огнян ще пожелая да поздрави някой от микрофона. Много съм благодарен, че избрахте именно моята снимка на посетител и се радвам, че сте погледнали именно при това COVID. Това е след това, което съм направил. Благодаря. Огнян, радваме се, че ти направи част от твоето изкуство. Ние също ти благодарим за участието и се надяваме в следващото издание на фотоизложбата отново да се включиш и отново да спечелиш. А сега давам думата на кмета на град Сандански, господин Кирил Котев. Здравейте от мене. Приветствам тази добра инициатива, която сте подели, а тя има и своя дълбок замисъл. За участниците, разглеждайки картините, виждам, че те са изпълнени задачата, която сте поставили. И действително те са надскочили нашите очаквания, които искам да изразя своето решение, че аз съм впечатлен от резултатите. Действително съм доволен, че и картината, която избрахме общинска администрация, бе номинирана и след първите трима участници, а имайки предвид, че това е и църквата Свети Георги, за нас това е така, символ и е радостно. Добре, благодаря на всички участници, имате нашата подкрепа и не сте сами. И ние ви благодарим, господин Конец, че уважихте това събитие, заедно с много други хора от общината. Благодарим ви. Сега е моментът да обявим и нашата кауза. Средствата, събрани по време на серията благотворителни изложби, ще бъдат използвани за подкрепа на децата от неделните училища и школи в Неврокопска епархия. Фотографиите могат да бъдат закупени на момента и получени в края на изложбата след няколко дни. Стойността на всяка фотография
е 100 лева. Класираните на второ и трето място фотографии са на стоеност 150 лева, а тази на първо място 200 лева. Те могат да бъдат закупени по време на изложбата от Крум Дамяно. Крум, къде си? Някъде тук. И Мария Касова. Да, от тях могат да бъдат закупени фотографиите. Вече чух изпълнението на китарно моливи за тази начинаща детско иси. Имаме удоволствие тази вечер те да бъдат сред нас, тук, да се насладим на детски изпълнение и тяхното изкуство. България! Thank you.